Госпожо Кръстева, подкрепяте ли идеите на партията Другата България? Адмирирам идеята за електронно гласуване. Все пак там, където живеят, 21 век вече е настъпил, нали? Мисля, че е време да настъпи в България, но това може да стане само с нови идеи, с голямо желание за промяната на хода, т.е. с много работа. Такава възможност на българските емигранти сега не е дадена, който звучи нелепо. Така че смятам парламентарното представяне на партията Другата България за едно многообещаващо начало. А смятате ли, че в България има място за партия от този тип? Разбира се, българите, живеещи в чужбина, са предимно икономически имигранти и то доказали себе си в своите области. Или иначе казано смели, инициативни, свободомислещи хора, които желаят по-качествен живот за себе си и своите семейства. Това са хора, на които смело бих заложила да управлява България и то без да се притеснявам, че ще търси воля от това. The journey of a lifetime.